Здравейте, аз съм Валю и тук при мен няма да бъде никой и ще направя едно туториалче как да си настроите Bandicap. Започваме първо, нали, туториал ще бъде на български и това целева трябва винаги да ви е на разширен прозорец, нали, може да си го разширите така като мен. Това е дали къде да ви се сейфа клипчето, вижте. Това тук сега клипчето, което снимам. Аз съм си го направил на десктопа, цъкате тези три точки и там си избирате папка. Bandicap прозорец винаги на така, другци е така. Видео, запис и стоп не трябва да ви е така, а така. И двете. Например, паузата искате да ви е с F9, а това. Записа и стопа, нали, само с един бутон, F10 и това. И F10, нали, си спирате. Сега настройки и трябва да ви е това. Тук си ви е така, а трябва да натиснете това. После си сейфате, нали. И сега изображение, нали, с колко, нали, да правиш снимка. Ама, ако искате да си го направите на друг, нали, на друга, още секунди, е така. И това, а зад това не съм го цъкал, не знам, регистрация, страница, някакви такива. И добре, това беше всичко от мен за Bandicap. Виждаме много хубава програмка, може да снимаш нея. И линк ще има в описанието, откъде да си изтеглите за мундата. И довиждане, аз бях Валю и тук при мен този път нямаше никой. Довиждане.